Ще представим накратко BlueFrame, веб-базирана система, предназначена за създаване, редактиране, проверка и разглеждане на концептуални фреймове. Нашата разработка е осъществена по проекта Обогатяване на семантичната мрежа WordNet с концептуални фреймове, подкрепен от фонд научни изследвания. Етапът на работа, който представяме, включва разработването на единен теоретичен модел за формално представяне на концептуалните фреймове, който предопределя архитектурата на програмата, с която се обработват данните. Хипотезата ни е, че относително малък брой концептуални фреймове, които дефинират отношенията на глаголни и именни синонимни множества, са достатъчни за семантично описание на предикатно-аргументната структура, което може да предвижда глаголно-именната съчетаемост. Теоретичният модел се използва, за да се изгради архитектурата на системата BlueFrame така, че да позволява ефективна и непротиворечива организация на данните. Във връзка с това са взети под внимание няколко основополагащи теоретични модела, насочени към глаголната семантика, описанието на семантичната структура на предикатите и глаголните редувания. Сред най-известните изследвания в тази област могат да се посочат теорията за семантиката на фреймовете на Чарлз Филмор, описанието на глаголните класове и възможните редувания на Бет Левин, концепцията за представяне на глаголните фреймове в FrameNet и други. Един от основните семантични ресурси FrameNet свързва лексикалните единици с абстрактни семантични структури, семантични фреймове или рамки, които съответстват на описваната ситуация, нейните свойства и участници, наречени елементи на фрейма. Лексикалните единици, които се асоциират с един и същи семантичен фрейм, имат идентично или близко семантично описание. Семантичните фреймове се характеризират с уникално име и дефиниция. Същото се отнася и до елементите на фрейма, които освен това са класифицирани по семантичен тип и по ядрен статус. В зависимост от статуса си, елементите на фрейма се разделят на основни или ядрени. Това са концептуално задължителни елементи, които специфичната си конфигурация правят фрейма уникален, и на периферни, представляващи различни аспекти от протичането на ситуацията, като време, място, начин и други. Другият ресурс, лексикално-семантичната мрежа WordNet, организира лексикалните единици в синонимни множества и представя семантичните връзки между понятията, които се обозначават от тези синонимни множества. Съществуват два основни типа семантични релации – лексикални, това са синоними, антоними, деривационни връзки, и концептуални, например хиперонимия, хипонимия, холонимия, меронимия и други. Информацията от лексикално-семантичната мрежа WordNet, която се използва при описанието в BlueFrame, включва хиперонимно-хипонимните отношения, организиращи синонимните множества на съществителните и глаголите в хиперонимни дървета. Така обожавам и обичам любя са хипоними на обичам със значение изпитвам силна привързаност и симпатия към някого или свързаност и удоволствие от нещо. А фетишизирам, обожествявам някого или нещо, приписвам му свръхестествена сила и боготворя. Изпитвам дълбока почет, възхищение или силно чувство на обич към някого или нещо, са хипоними на обожавам. Синонимните множества на съществителните имена в WordNet също са организирани в йерархични структури, които отразяват родово-видови отношения.
Синонимните множества на съществителните са групирани в по-специфични семантични класове, които описват общото им значение, например лице, животно, комуникация или храна, общо 25 класа при съществителните. Семантичните класове в WordNet са полезни, но твърди общи описания, за да могат да послужат директно при детайлно семантично и синтактично представяне на българските глаголи. По тази причина е необходима допълнителна спецификация на семантичните класове, за да може по-точно да се опише глаголно-именната съчетаемост. Например, в рамките на семантичния клас храна могат да се обособят семантичните класове храна, напитка и кърма като вид специфична храна. Концептуалните фреймове са абстрактни структури, които дефинират семантичната и синтактичната съчетаемост между глаголни предикати и техните аргументи съществителни имена. Всеки концептуален фрейм е свързан с семантичен клас, който отразява неговите общи семантични свойства и е представен от множество от глаголи, които имат сходна семантика и еквивалентна синтактична реализация. Глаголите, които се описват от един концептуален фрейм, могат да бъдат един или няколко, свързани помежду си с семантични отношения на лексикално равнище – синонимия, антонимия или иерархични семантични отношения на концептуално равнище – хиперонимия, тропонимия, каузация. Елементите на концептуалния фрейм до голяма степен съответстват на ядрените елементи на семантичните фреймове от FrameNet, ако това е приложимо за български. Всеки ядрен елемент на концептуалния фрейм е съотнесен с множество от съществителни, които са съвместими за употреба с глаголите, за които се отнася фреймът. Множеството може да съдържа само едно съществително, няколко или голям брой съществителни, свързани помежду си с семантични отношения на лексикално равнище, като синонимия или антонимия, или с иерархични концептуални отношения, например хиперонимия или хипонимия. Може да се обобщи, че концептуалният фрейм дефинира уникален набор от синтагматични отношения между глаголни синонимни множества, представляващи фрейма, и синонимни множества на съществителни, изразяващи елементите на фрейма. По този начин, структурата на концептуалния фрейм съчетава семантичното знание, представено в WordNet и FrameNet, и го надгражда. Изискването към модела на данните е да дава възможност за описание на произволна иерархична структура. Основните обекти са дума или лема и фрейм и те се моделират с един и същи абстрактен модел. Лексикалният раздел в модела на данните включва лема, част на речта, междуезиков индекс в WordNet, индекс на значението в WordNet, дефиниция от WordNet, която се специфицира, за да се различат глаголите от свършен и несвършен вид, третоличните и безличните глаголи. Семантичен клас на синонимното множество, като се използват 10 пъти повече семантични класове в сравнение с WordNet, бележки за стилистичната употреба на глагола, структура на лемата, дали е съставна дума или не, релации към други синонимни множества от WordNet. Морфологичният раздел включва информация за персоналността, дали глаголът е личен, безличен, третоличен или множествено личен, вида на глагола, съответно свършен, несвършен, двувидов, само свършен или само несвършен вид, транзитивност, преходен или непреходен глагол. Морфологичният раздел е специфичен само за български език. Фреймовият раздел включва име на фрейма от FrameNet, начин на създаване, дали е взаимстван от FrameNet или е конструиран независимо,
Семантичен тип, дефиниция, релации към други фреймове и елементи на фрейма. Семантичният тип, дефиницията и релациите към други фреймове се наследяват от FrameNet, ако са дефинирани там. Елементите на фрейма може да са конструирани независимо, ако концептуалният фрейм е нов или ако семантичната структура в български е различна. Фреймовият елемент се характеризира с семантична и синтактична информация. Семантичната информация включва статус на елемента, семантичен тип, дефиниция, селективни ограничения, допустими предлози, допустими съюзи и местоимения. Синтактичната информация включва синтактична категория и синтактична функция. Абстрактният характер на модела на данните в системата BlueFrame предопределя широкия обхват на нейното използване за различни задачи и за различни езици. В същото време обаче единната рамка предполага стандартизиране на класифицираните езикови данни в избраната парадигма. По-подробно за системата BlueFrame ще разкаже Емил Дойчев. Здравейте, аз се казвам Емил Дойчев и ще направя представяне на софтуерната имплементация на системата BlueFrame до състоянието, в което сме стигнали в момента. Тъй като публичната част на приложението все още не е готова, няма да се спирам на нея и ще покажа административната среда, която служи за управление на основните обекти, с които борави BlueFrame. Входа в системата ще извърши с акаунт, който има пълни права на достъп, за да имаме достъп до цялата функционалност. Тази функционалност се разделя на две части. Първата част е свързана с това да се дефинира, да даде възможност за дефиниране на структурата от характеристики, която описва основните обекти, а именно дума и фрейм. Тази структура от характеристики представлява йерархия от различни по тип характеристики, които се дефинират с набор от атрибути и които дават възможност да определим какъв е типа на всяка характеристика. В случая характеристиката POST, която виждаме, може да бъде стойност, нейните стойности могат да бъдат избирани от списък с фиксирани стойности. Характеристиката е задължителна и може да се среща максимум веднъж. Можем да определяме броя на максималните срещания чрез този компонент. Можем да определим, че броя на максималните срещания не е ограничен и така нататък. Тази структура от йерархични характеристики на практика не е ограничена от нищо и администратор на системата може да задава произволна структура, която да характеризира думите, с които се борави в системата. По подобен начин се описва и структурата на фреймовете, като тук примерът е доста по-дълбок от гледна точка на йерархията и можем да видим всъщност, че разполагаме наистина с неограничени възможности за дефиниране на тази йерархия. След като имаме дефинирани структурата на думи и на фрейм, можем да разгледаме и самите думи, които към момента присъстват в системата. Успяли сме за момента да вкараме около 640 думи, които може да видим, че всъщност техните характеристики следват точно структурата, която разгледахме преди малко. По същия начин по принцип могат да бъдат създавани и фреймове, които към момента все още не сме вкарали в системата, но функционалността е готова. Тук мога да демонстрирам един компонент, който е за дописване.
Имаме компонент и характеристика съответно, която е за избор от фиксирани стойности. Имаме две характеристики, които са за свободен текст и съответно имаме характеристики, които правят връзка към други фреймове и съответно към други думи. Иерархията тук виждаме, че повтаря това, което разгледахме в структурата, като съответно тези части от нея, които искаме да използваме, трябва да ги включим предварително. Интересното е, че можем да дублираме определени части от тази иерархия, ако това, разбира се, е позволено и е било заложено в, при дефиниране на структурата в случая на фрейм. Ето тук добавихме втори фрейм елемент, чиято структура изглежда по абсолютно същия начин. Това, което можем да кажем, е, че интересната част от тази система е това, че структурата, характеризираща основните обекти, дума и фрейм, на практика може да бъде променена по всяко време. При което новите атрибути, които се добавят, автоматично ще бъдат добавени до към съществуващите вече думи, разбира се, без стойности. И след това трябва да се мине през всяка дума, да се добави новата стойност. Могат да бъдат също така и премахвани част от характеристиките, което означава, че те автоматично ще бъдат изтрити от вече съществуващите думи. Тоест, това ни дава една гъвкавост, която ни позволява с течение на времето, ако се променят нуждите и изискванията, структурата от характеристики на думи и на фреймове да бъде променена, така че да отговаря на актуалните нужди. Това е от мен. Благодаря за вниманието.